достигна на Берой? Много работи не достигат на Берой за момента, според мен. Така и класа, може би. И характер, и доста неща. Хората се ни дават, в смисъл, все добри финанси, всичко най-добро знали за футболисти, за треньори и ние не се възползваме от това. Този матч беше задължителен да го вземе, но както видяхте, също така може и малко късмет, може би нямахме там в Райнов при ситуацията, но няма нищо случайно, така че явно доста неща куцат и трябва да се работи, но нормално, нали? Сега сме нов отбор тази година, така доста футболисти нови има в отбора, треньорите дойдоха тази година. Мисля, че до сега четвърто място е окей. Вярвате ли, че може да стане трето място това четвърто? Мини игра мач за мач. Има значи още два мача. Ако нещо, нали, стане Левски да загуби срещу Лудогорец и ЦСКА и някой може да биеме, ще бъде супер. Но много трудно. Много трудно. Трябва да сме реалисти. И трябва да сме реалисти, че може би още не сме готови за Европа. Добре, благодаря.